да съм жив и здрав, ще направя 30 години. 30 години. Оранжерията полната са сложени хризантеми другия месец, че почнем да берем, сега като дойде Петя. Има ли сега цветове? А не, цветове няма, още те хризантемите знаеш, край на октомври, ноември, тогава са хризантемите. И други работи сега Петя като дойде, тук е подготвяме, там има и половината е насадена, други работи още ще такова. Това е новата оранжерия, тук много хубаво постигна, гласих така и... Тук беше станало, както аз обичам да казвам, Либийската пустиня номер 2. Биологията нямаше средства, еди какво се не, че хората са виновни нещо в ония години. И от една страна добречки го взимаха, възстанови много работи, тук беше всичко залязо. Няма постъпление, няма пари, няма нищо и стана. Знам го как изглеждаш и не мисля, връща дори спомени си. Зимата имало е различни държави и аспирантура, тук са си войски, изглеждали опити и така. Ето, лошна градина създадохме 2 екара.